Здравейте хора, ще играем Майнкрафт 15 епизод. Бяхме стигнали. Доколкото си спомняте, правихме къща. Арбе, твърде... Айде! Най-сетне. Добре, бък имаше. Добре, прави се по... Сега, аз искам да видя едно нещо. Добре. Аз имам ли това? Да, ама само едно. Малко да излезе. Аз по това време нямам ли криле? Бък има. Бък. Добре, нашия клон е тук. Ето къща. Направихме хубаво. И ще ви кажа за последно колко епизода ще има на този сървър. 20 епизода. Най-много. В следващият свят ще има най-много... Чакайте да се... А другия ще има... И той 20 някъде. С крепко там. Добре, сега да почнем играта. Прям да говорим. И съм малко и болен. И ми е гадно. Не. Живота защо не ми отиде даже? Тя ще си ги взема. Добре. Ще се качим най-горе. Оф, господи, не! Не, хора, ще умре. Ще умре, 3 живота имам. Сега ще те хвана. Скелетон такъв. Трябва да ям. Нямам ли ядене? Имам само една пържолка. Аз ще си ям пращит за коня. Добре, малко да изпечем ядене. Ако имаме дърва, да, имаме ли сме. Да изчакаме, не. Готово ли? Да. Добре, малко да хапна. Бих искал да свърши сега да вали. Там има един такъв. Ма не е силен колкото мен. Искам да се сложи щита. Ела ми тук. Аз пък имам даймонд меча. В принцип много не ме е страх да излизам, ама да не излезе тук. Не! Ще умра! Какво стана? Добре, аз по това време на коня ми ще сложа щит. Щях да кажа! Ти ако имаш голд щит, аз пък имам даймонд щит. Добре, конче. Има един живот. Check to open. Трябва да не умираш, конче мое. Дали може... Хора, напишете ми по коментарите дали ще успея да слагам чест в коня ми. И като отиваме някъде да си има чест. Трябва да го нахрана, защото само с един удар и ще умре този кон. Добре, тия какви са? За първи път ги виждам. Гледайте са. Това зомби как влезат, What the... Даже аз не мога оттам.
Добре, какво да направим? Ще трябва едно месо да ядем. То хубавото, че ми пада живота, а само се отровувам. Кирка имахме ли? Ние сме имали доста ядене. Веднага ще ги сложа да се чуем, ние сме гладни. Тук стоим като мечките гладни. Първо този дъжд клас ли ще спре? Или поне само да е сутрин. Се чудам. Ето става сутрин лека по лека. Ще хапна малко. Напълни ми това гладността. Опан. Не. Добре, два живота има. Мисля малко да излезе. Само някой да ни убие коня. Ела тук. Боже мой. Не ме нападна, сериозно. Коза. Две кози. Добре, първо тая. Ама, не мога да удрям. В този сървър къщи няма да направим сега, защото няма как да направим, че нямам време. Както ви викам, най-много само 20 епизода ще бъдат. Няма как да го направя повече от 20. Освен ако не излезат някакви проблеми. Ако... Не знам, може да са повече от 20, ама не вярвам. В това време... Уигъл. Мисля да отидем ли? Не. Да си направим едно легло и да заспим малко. Уигъл. Тук трябва и една вратичка да сложим. Имам ли малко дърва? Стига. Окей. Добре, сега колко? Чакайте, сега ще успеем. Мисля, че едно легло. И честито, първото ни легло. Дами и господа. Ако е време за спане, не е. Най-галното ми нещо да вали сняг. По-точно. Не сняг, а дъжд. Мисля малко да почнем. И тук една земя да направим. Ама нямаме майче айрани. Трябва ми вода. Ама и кофа нямаме. Нищо. Дайте коня се накъл. Оп. Само още един път, ако го ударя този тъпкон. Дано да не умира, че ще ни трябва. Добре. Дръпни се, бе. Казах ти. Хора! Умря нашия кон, не ми дреме. Много ми дреме.
Мисля, че картофили бяха. Според мен да. Или не, не знам. Pumpkin seeds. Може би да е. Може и да не е. Убихме и нашия кон, честито. Направо нямам риби. Чакайте, бе. Добре. Искам и да видя колко време е минало до тук. Добре. Три пържолки. О, 16 пържолки минали. При мен си ги взимам. То за сега няма да ни трябва. Първо, че имам и в честа и ябълки. А и ще успеем да издържим с това. Само водицата, дали ще успея да направя? Майче трябваше само една паяжина, май. И ако успеем една водица, нямаме дървоя. Не, другите съм сигурен, че са празни. Да, малко дърво, едно дърво ще ми трябва най-много. Арте! Няма да ми трябва брадва. То без това нямам ни брадва. Добре, видях коза, ама не ми трябва вече. Вече си имаме легло. Мисля, че ще успеем да си направим въдица. Да, ето. Добре, малко риба, ако искате, може да хванем. За първи път ще си хващам риба. И то с вас. Малко по-наблизко, добре. Когато мръдне въдица... не. Ядене. Хоп. Да не успеем една по... Чакаме. Трябва да мръдне въдицата. Той в момента си мърда, ама по-силно ще мърда. Хванах риба! Хванах риба! Малко по-близко ще го такова. Аре? Айде бе, идвай. Трябваш ми. За първи път хванах риба. Аз никога не съм хващал риба. Хоп! Изпуснах. Малко по-далече. Да успеем все още една. Да си имаме риби. Скоро ще дойде. И 3, 2, 1 и 2. Идва. Ето кой идваше. Искам да видя пак колко време. И добре хора, надявам се ви харесва клипа и чао!